Пазарувайте от shopandtwins.com с промокод VESCO5 за 5% отстъпка. Захранки, примамки, въдици и аксесуари, въвеждайки го всеки път, подкрепяте канала. Благодаря ви! Здравейте, приятели! Аз съм Веско и днес съм решил да направя един риболовен излет на язовир Бистрица. На захранващото бетно ще заложа на протеинови топчета Supreme Tiger, при които силната атракция от тигрови ядки е приятно допълнена от сладкия аромат на манго. Те са 20 мм, бързо разтворими, които са подходящи за първоначално привличане на рибите. Заедно с 1 кг пелети Red Storm, силно рибен аромат, 500 г варен коноп и 2 кг варена царевица, която предварително съм залял с атрактор Red Storm за допълнителна атракция. Понеже идвам за първи път, съм решил да тествам две топчета за стръв и те са Fast на Supreme Tiger и Laftery. Тях ще ги замятам заедно с готовите PVA турбички Supreme Tiger, които са направени с готовия стик микс за PVA Supreme Tiger. PVA-то създава ароматна бомба около стръвта, с която ще се увеличи шансът рибите да клъвнат. На 140 метра от сектора ми има садки, при които дълбочината достига до 6 метра. На няколко метра от тях се забелязва рязко покачване на дълбочината от 3 метра до 6, заради което предполагам, че там може да се крият рибите. Но понеже не мога да замятам на голяма дистанция, избрах място на 61 метра разстояние от брега, с дълбочина приблизително от 2 метра и половина. Въдиците с стръвта съм решил да разположа на 2 метра пред захранващото петно, защото предполагам, че рибите ще идват от по-навътре. Колчетата за дистанция съм разположил на 3 метра разстояние едно от друго, което значи, че трябва да направя 21 намотки, за да клипсирам влакното на 63 метра на основните въдици. Нагласям ги основните въдици и започвам да захранвам на петното. И ето, че първият резултат е на лице. След близо 3 часа чакане успяхме да ловим първия шаран. Много красив разпак. Пускам го обратно във водата и чакам сигнал за следващия удар. Ето, след малко повече още от 1 час дойде и първия ми амур. След още няколко часа чакане последва един сериозен удар. И ето, след още 3 часа чакане излезе и най-големия шаран за момента. Доближава се до трофейните размери. И ето, приятели, часа е 3 часа на Supreme Tiger Lafter. Отново голям улов и то бял амур, който е 10 кг и 600. Първия ми трофеен улов за деня. Това беше, приятели, от еднодневния риболов на язовир Бистрица.
Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала от кръгчето е ето тук. А ако имате интерес за готовите смески за ПВА, изгледайте видеото ето тук. Чао и до нови срещи!